И здравейте хора, днес ще стреляме с един калашник, не калашник, той не е истински. И ще питам да уседиме това там конче. Готови ли сте? 3, 2, 1. Той как няма патрони, бе, брат? Тук не съм презаредил, много съм тъп. Това много по-трудно за презареждане, така че спокойно. И да. 3, 2, 1. Не успяхме. И ако видеото ви е харесало, хора, след това калашник, който стреляме, просто абонирайте канала и да, напишете в мен. И да, айде.